на конкурси 10 и 11, които от програма ICT на 7-ма рамкова програма предстои за 2013 година да бъдат обявени. Работната програма все още не е одобрена, но аз успях да получа последния график на работната програма от представителя на България в програмния комитет, който ще одобрява тази работна програма. И там предизвикателство 4 и предизвикателство 8 са най-пряко ориентирани към вашите професионални и научни усилия, защото те могат да бъдат използвани, ще ги намерите на сайтовете. И не е случая за програма ICT-PSP. Там са по-ранна фаза на разработване на работната програма, не могат да предоставят драфт, още е много суров, така че не знаем какво точно ще се случва. Във всеки случай, това, което е обявено в първия вариант на работната програма, изначалния вариант за периода 2007-2013, няма да бъде принципно променено. Тоест, очаква се поне още един конкурс до края на финансовия период, на финансовата рамка, да бъде открит. Третото послание, което имах да отправя чрез тази презентация, е свързано с новия финансов период на Европейския съюз, който е 2014-2020 година. Какви трансформации ще преживеят най-познатите ни програми? 7-ма рамкова изчезва. Предполага се, че ще дойде 8-ма рамкова. 8-ма рамкова вече няма да се казва така, а ще се казва Хоризонт. CIP, до сегашната програма за конкурентно способност и иновации, вече няма да се казва така, ще се казва Косме. Промени настъпват и в програмата LLL, Lifelong Learning програмата, където Erasmus for All ще събере под шапката си всички до сега съществуващи и действащи, напърче, такива тематични програми. Но всичко това вие ще намерите в моята презентация. Аз за това не искам да говоря повече, освен ако вие не настоявате. Може би имате ли нещо като база на това, което чухте от различните организации, които се представиха, да кажем две или три, да сложите акцент върху две или три програми, които вие смятате, или подпрограми, или там научите, какво ще реклишни, които смятате, че са подходящи за... Тогава само ще се... Не обичам микрофон, може ли да го махна? Аз говоря високо, нали? Чува се. Извинявай, но ще искам много в момента да прекъсна. Да. Уважаеми колеги, тъй като ми се налага да изляза, аз с моите студенти не искам да прекъсвам отговора на въпроса. Като представител на домакинът университет по библиотекознание, искам да ви благодаря за ползотворния семинар днес на всички вас. Аз съм доцент Таня Тодорова, ръкорика катедра библиотечен менеджмент и заместник ръкорител на местна катедрата, работим заедно с Румен и неговия екип. Мога само да си пожелая нови такива интересни ползотворни срещи. Наистина много ви благодаря за този много информативен, много интересен ден. Пожелавам ви много успех на всички проекти, които чухме. Пожелавам също така и много още потребители на всички тези услуги, защото само така се развива и задълбочават едни такива работещи идеи. И за да не прекъсваме дискусията, която знам, че ще е много интересна, ще се извиня, но излизам с моите студенти, тъй като ни изтече времето, което може да бъдат заедно с вас. Благодаря ви и на вас за това чудесно модераторство в момента. И да благодаря и колегите от компютърна лаборатория Джонатан Асов, които днес ни казват такъв добър съпорт, да се чувстваме добре в тази зала. Довиждане от мен. Колеги? Само да изляза. Споменах ли вече, че Европейския съюз разговаря с над 400 политически. Повечето от тях не ни вълнуват, не ни интересува, защото те са в agriculture, да кажем, фишери, какво са сетите. Обаче, когато човек прави търсене, не бива да се заравя само в 7-ма рамкова програма CIP и PSP, нали, новите Хоризонт и Косме, а да търси по-нашироко. Защото, така че в моята практика на консултиране и на управление на проекти,
Аз съм се срещала с невероятни хора, носители на невероятни изследователски идеи. Гигантски. И когато тръгнем да говорим за това как да превърнем едно нещо в проект, те не са склонни да се разделят с част от идеята си. Или да я разделят, да я парцелират, да я направят на части. Това, което аз съветвам всички, които, с които работя върху управление на проекти, е, когато идеята наистина много голяма, не бива да чакаме оня конкурс, който на 100% ще ни даде да се изпълним идеята от А до Я. Трябва да бъдем гъвкави и да използваме парченцата. Затова, освен седма рамкова програма и специално дезигнираните колове, конкурси, като от специфична програма информационни и комуникационни технологии, на практика може да се и трябва да се търсят конкурси по всички специфично научни, специфични програми. Най-вече, ме се влага да тръгна до... или по-скоро да коментирам тази схема. Когато си помислиха, бе, това 430 финансови ресурса е океан, човек се чувства изгубен. Освен това не знае коя ръка откъде идва и защо, как се пресичат. Понякога те са част от една по-голяма шапка. Опитах се да създам тази схема за моите студенти, за да им създам някаква подреденост в главата и как да търсят. Между другото има малко некоректности в тази схема, но друг път ще я поправя, а сега само ще ви кажа. Европейските фондове най-общо се делят на директно фондове за директно финансиране и индиректно финансиране. Към тях, отново от Европейския съюз, от бюджета на Европейския съюз, има и допълнителни ресурси, и пак с парчета от европейските пари има и други фондове и инструменти, през които текат тези финансови реки. Ние се интересуваме от директното финансиране, най-вече. Там е съседна рамкова програма, която ще стане хоризонт. Там е CIP програмата, конкурентно способности и иновации, която се превръща в Косме. Там е LRP, която може би е по-надолу в схемата, в тази колонка, която се превръща в програма Erasmus for All. Вън от тях обаче, при индиректната подкрепа също има страшно мощни финансови източници. Там са структурните фондове. Ние се интересуваме от кохезионния и от фондовете за развитие на регионите, от двата структурни фондове. Надолу има страшно много инициативи, повечето от тях са свързани с конкретни дялове на икономика. Обаче в структурен фонд, социалния фонд, има много голямо перо, което е предназначено за развитие на така наречените меки мерки, за развитие на образование, за развитие на този тип технологии, които обслужват различни интереси на обществото. Ето това е структурата. Във всяка рамкова програма, това, което ми си искаше да кажа, тази схемичка не можа да я представя във вид, в който да се вижда цялата. Значи, ако я сложа цялата, няма да може да се чете. Така че има и речен, че съм направила тук в дясната страна на схемата, където всички тия съкрещения абревиатури осветляват фондовете и инструментите, през които текат тези финансови ресурси на Европейската комисия. Седма рамкова програма, аз си мисля, че е добре позната на всички вас. Тя е в пет основни блока. Сътрудничество, нещо, което ми се губи мишката много да я видя, е сътрудничество, идеи, хора, капацитети. Най-подходящите финансови ресурси, значи в Cooperation има 10 теми, 10 тематични направления, в които текат финансови потоци. Това, което най-директно обслужва вашите цели, е Information and Communication Technologies, третото направление. Вън от това обаче, тъй като всички проекти са многонационални в седма рамкова програма, голяма част от тях слагат в програмите си за изпълнение, за развитие на проектите,
изграждане на платформи за дискусии, не само, ами и за създаване на хранилища с информация в частно-научната или частно-икономическата област, но те опират до многоезичност, те опират до проблем, те опират до необходимостта от специалисти като вас, които да участват в консорциума и да създадат тази част от това. Затова аз смятам, че всички конкурси за всички тематични програми от програма Cooperation трябва да бъдат следени. До края на 2013 година всяка една от тези, едно от тези тематични направления ще отвори поне още по един конкурс. За инфосо, за тази третата тема, която е най-близка до вас, се предвижда два конкурса. 10 и 11. И там има няколко цели по предизвикателство 4, по предизвикателство 8. По предизвикателство 4 има две теми, по предизвикателство 8 има 4 теми, които са много пряко свързани с вашите интереси и трябва да бъдат присъдени и да се опитва кандидатстване. Ако ми задавате въпроси, за да не вървя през цялата презентация, която е около 50 слайда, ще си я проследите с мен. Кога се очаква да публикува тези? До края на септември, според мен, ако не и по-рано, трябва да бъде одобрена бълната програма да бъдат одобрени конкурсите. Ранна есен трябва да тръгне, защото няма много време. 2013 всъщност е последната в рамките на която може да се кандидатства по седма рамкова програма. След това вечер идва ред на новите програми. Новите програми са също в тежка преговорна фаза. Предполагам, че знаете, че когато се гласуват милиарди бюджети, всичките нови програми ще имат много сериозни бюджети за изследвания, приложна дейност и приложни разработки с близки до търговско реализиране на тези продукти, са наистина сериозни. Финансовите средства са наистина сериозни. Значи, когато се гласуват милиарди пари, процедурата по одобряване на работните програми, на регламентите, които дават зелена улица за стартиране на тези рамкови програми, са много тежки. В момента те са на етап съгласуване с Европейски съвет и Европейски парламент. Така или иначе, по мои очаквания към пролетта на следващата година, трябва да са на 100% активно готови и да започне конкретната подготовка по откриване на следващия рамков период. От 2014-2020 година. А на практика очаква ли се голям прозорец между двете рамкови програми по отношение на колове за приемане? Никога не се случва това. Те се застъпват. Значи аз имах късмета да поработя в Европейската комисия, точно в генералната дирекция изследвания. И се случи така, че понеже на два пъти правих този период. Първият път, когато попаднах, беше за подготовка на 6-та рамкова програма, а втория за стартир, значи моя период, моята командировка там, стартира с стартирането на 7-та рамкова програма. И се случи така, че бях отговорна по официалното откриване, но на организационна била. По официалното откриване на 7-та рамкова програма, когато дойдоха над 12 000 учени от цяла Европа, за това откриване. Някъде около месец след това започна дискусията по подготовка на следващата рамкова програма. Тогава още не се знаеше, че тя ще се казва Хоризонт. Тоест, така ги мислят и ги застъпват нещата, че няма да има луфт. Освен това, проектите, които са в рамков период, нали, последната година на старата рамка, 2013, ще продължат 2-3, а някои от тях 4-5 години. Тоест, може да се случи така, че следващата рамкова програма Хоризонт ще бъде на кръвто приключване, когато ще има проекти от предходната програма, които свършват. Не се допуска луфт. Няма да има луфт.
няма да има лут. Поне за откриването на седма рамкова програма, значи тя се стартира в 2006 година, октомври или ноември, за да могат първите колове, януари, февруари, март, на реалния период, рамков период, да се стартира. Така че... А как преценявате очакванията спрямо новата програма? Смятате ли, че тя е достатъчно като увеличение, като финансови средства с така обявените приоритети за развитие на научна дейност и иновационна дейност? Чуха се критики, защо питам критики, че средствата са повече от минимални? Веднага като лично се интересувам, ще кажа, пари никога не стигат. Само че бюджета, сравнен с седма рамкова програма, е доста по-голям за същия период от време. Основа на целите, които се поставят вече. В абсолютно стойност има нарастване на бюджета. И не можем да се кривим бюджета. От гледна точка на целите? И от гледна точка на целите ви казвам да, нарастване има, защото често си казваме, не се кой знае колко нови, няма революционни неща в хоризонта. Има опит обаче да се съберат неща, които бяха парцелирани до сега. В седма рамкова програма се получи едно, според мен, абсолютно необосновано политическо решение, базирано на политическо решение, иновациите да отидат в генерална дирекция предприятия под шапката на програмата CIP, конкурентности и иновации. И много от съществуващите структурни звена и изследователски звена в генерална дирекция изследвания останаха на безпредметнището. И почна едно, това е моя сино, това не си го дадам, това едни такива на административно ниво ежби между двата директората и не се знаеше кой за какво е точно говорен. И според мен, това е мое лично мнение, програма CIP не си изпълни цели. Програма CIP се оказа там, където отидоха иновациите. Се оказа много тромава. Тя има малко по-различни правила на финансово участие. Там участват главно малки и средни предприятия. Тоест, частен бизнес. Там има едни задължения, те да представят гаранции, те да участват с in cash, не с... Тоест, те трябва да представят, да кажем, 40% от парите за изпълнението на един проект ги имат, за да може Европейската комисия да им даде 70%, и тия 70% притичат на един по-късен етап, и кое и колко са малките и средни предприятия, иновативните, които могат да си позволят да играят по тази. Освен това, ако не греша, там имаше и изискване за история на тези предприятия, да имат функционирана определена период на дейност, което за България на практика беше неприложимо. Не само за България, не само за новите страни членки, за доказани нали, високо развити страни това беше. За малки предприятия. Извинявайте, обаче вече се създаде един такъв прецедент, който мисля, че ще е интересен и за следващия финансов период. Дунавската стратегия. Значи в един момент се оказа, че Дунавската стратегия, тъй като се установи, че там има неефективност в използването на средствата, и те започнаха да говорят за стратегията като за една сфера, където пари няма да има нови, а просто ще се търси по-голяма ефективност на това, което вече е заделено. И имам чувството, че това, което се задава в сферата на науката и иновациите, ще върви точно по този път през следващия финансов период. Не бих казала, аз малко познавам българската стратегия, но... Аз го казвам само като модел. Много важна. Много важна и ако там, от тези бюджета на българската стратегия, стане за игра, аз съм сигурна, че многоезичност ще се подкрепи в много от тези програми. Защо аз не я познавам и защо не използвах да говоря за нея? Защото тя не е почистен си вид за европейско финансиране, в смисъл, което да идва от големия бюджет на Европейския съюз. Те са пак европейски пари. Само че страните членки по поречието на река Дунав се събират и образуват този бюджет и казват, ето сега, всяко от нас дава по толкова и ние разработваме, т.е. Артикъл 169 се използва там. Докато за рамковите програми са за всички членове на Европейския съюз, че и отвъд не. Значи и едните пари са европейски пари, и другите европейски пари само се формират по различен начин. Едното е от регламентирано и регулирано събиране на европейски бюджет, докато другото е
поради инициативата на определена група страни членки, всяка казва, в случая на река Дунав обединява тези страни, събираме се ето този бюджет и правим какво е това. Тоест, малко по-различни са неща. И там не ми е много ясен механизма на участие. Но си струва да се запознае човек, защото там ще има пари, дезинирани, посветени на този кръг проблеми, които днес се дискутира. Не бива да се подценява този проблем.